Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате сега имаме GTA 5 Cars vs Runners 2. Така, да видим, едните ще бъдат с коли, другите ще бъдат пешачка. Да видим обаче как ще са разпределени отборите. 5 на 5, като сменя крадеца от други отбор, така като гледам непознати лица. Еми, крадеца казва GG, дали наистина ще бъде така. И с 10 000, дали ще спечелим. Другият отбор обаче не са заложили. Няма нужда да залагам, защото то няма да преме залози. Да, никой не заложи от тях. Еми, все пак предполагам, че ще спечелим една доста добра сума. Да видим, ние ли ще бъдем първо рънарите или ние ще бъдем тези с кулите. И да се... ние сме рънарите, фак. Имаме някакви сигнални пистолетчета, изобщо за какво са ни тия? Никой не знае. Леле, аз не искам да бъда първи. Добре, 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 добре. Крадеца си замина обаче. Тук обаче и аз си заминах. Време е за втори, но този път ние ще ги направим на кема. За жалост загубихме първия. Уж крадеца беше много силен, че ще се спечели. Ама това май няма да стане както той иска. Като гледам тия пичове. Хвакца, пардосък се и жестоко. Не е толкова лесно. Ама не е пък толкова трудно. Ей, тука сега. Ей, тук е момента, когато е така да реагирам и да го смачкам. Да му направя преса сега на топ пичага. Нали знаеш, че няма да се измъкнеш? Нали знаеш, че няма да се измъкнеш? Не бе, крадец! Вземи кила, браво. Браво, брато, браво. А то пич го е страх да слезе, защото знае какво ще му се случи реално. Той па реши да скочи, браво, браво, браво. Добре, добре, добре. Евала. Понеса. Струпайте му се. Бум. Кайма атака. Rest in peace. Време е за рунд номер 3. Този път се надявам да стигнем до малко по-далеч, защото предния път, още в самото начало, направо ни разбиха. Тъй. Фак. Разкари се, плиз. Има шанс да оживея, само се разкарай. Не. Отидох на крадеца, току-що му го казаха. Няма да са изи 10 000. Та ще трябва малко да се постараем. Да видим. Абе аз няма ли как директно тук да скоча направо? Лелей. Леко плесках нещата. А то пич падна, добре, поне да си взема кила. Забелязах, че така се сваля най-много кръв, а така. Съответно просто трябва да застана върху този пич. Леле, кога отиде той там, бе? Аха, той е тук долу, добре. Добре. Той пича го въргаля явно как си иска. А, what? Падни, бе! Давай! Чупи му кръста така. Давай. Всички са на земята. Топит също хвърли верига. Остава само ето този. И ето то там. Мале! Стой, не дай бяга, бе! Мишчице!
Посрещам. Не, не успя да го посрещна. Скоро ще умре, браво. Асистет, асистет. And GG. А, не, чакай бе, той още жив. Ай, домирай! Рунд номер 5. Да видим. Дали изобщо някой ще стигне до този край, защото с толкова много хора като гледам, той е вече close to impossible. Не знам. Не ми се вярва някой да стигне до края. Честно ми го казвам. Просто това са хиени от класа. Освен ако не действам супер внимателно, друг вариант няма. То пич дедне само там. Не! Е, сериозно ли бе? Той сега ще ме мачка до... Да, ето. Браво. Така хора, благодарение на един от нашите спечелихме предния рунд. Той мина целия рън. Накрая взе танка и ги разби. А сега ние единствено трябва да продължим с добрата си игра и да спечелим този рунд. Да видим. Хоча мен тук ме спамва. Така, не трябва да позволяваме на абсолютно никой да преминава. И фак. Уху, топич го откъртиха здравата. Момент, колата ми, какво прави? Давай! Чакай, мой си! Леле! Не успях и аз! Той път не пропускам! Това беше твой край, бро. Чакай. Остави ми го. Защо бе? Защо ти ми го взе? Асист. Остана май само един. А така. Не! Фак! Искам аз. Той му дарохме здравата, добре. Той пич тука се бори за живота си, но няма да му се получи, защото скоро умира. А така! Йостана, ето, леле, как се качи това, бе? Това не беше ли долу, бе? А! Айде, замина си! Всички върху него! Е, пич, няма накъде да бягаш, няма накъде, просто спипахме те. Това беше твой край. Крадец, какво правим бе? Той като червей. Защо он умира? Yes! Най-накрая! Match winner! И... Easy win! Поле крадеца позна. Така ще получим 18 000. Супер, почти вдигнахме 143 ранг. Та хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да хареса този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намсите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!